Здравейте хора! Добре дошли отново в моя канал. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Роксана и в днешното видео ще ви покажа новите си придобивки за този месец. Нека продължим към видеото! Реших да започна с козметиката, тъй като нещата са повече. И в първо място ще ви покажа моя любим фондютен, който е на Maybelline. 24 hours full coverage. На номер 30, това е мой номер. Използвам го всеки ден. Много съм доволна от него, когато ми е необходим full coverage фондютен. Ако ще излизам някъде само за кафе, мога да сложа само под очите. И така, много често го използвам, както вече споменах. Но сега, тъй като е лято, малко ми е светъл, затова идваме на втората ми придобивка, която е втория фондютен, който използвам, една клиник, номер 05 ванилия. Този фондютен е малко по-тъмен, използвам го лятото, когато имам тен, тъй като живеем в Кипър, доста често отивам на море и да. Този фондютен не е full coverage, ако искате да закупите такъв, да знаете, че наистина няма нищо общо с този фондютен. Затова, например, лятото, когато излизам, ги комбинирам, за да получавам по-тъмен цвят, но full coverage. А когато отивам, например, само за кафе, използвам този, когато не ми е необходим толкова много грим, тежък грим. И така, много съм доволна и от двата продукта. Този го закупих от България за 15 лева, ефтин фондютен. А на клиник също го купих от България, поръчах си го от Notio. Струваше, мисля, че беше 60 лева и също съм доволна. Ето така е. Да. Следващите продукти, които искам да ви покажа, са червила, които закупих от Кипър, но знам, че можете да намерите и в България такива. Това са на NYX Cosmetics. Много известна са вече тази марка. Знам, че има в София магазин и използвам на NYX Soft Matte Lip Cream на номер Stockholm и Abu Dhabi. Използвам ги и двата много често. Това са ми любимите, затова ги купувам толкова често. Единия е по-бежев, а другия е малко по-розовещ. И следващия продукт също е червило от NYX Cosmetics. Това е червилото на линжери, не знам дали го казвам правилно, номер Honeymoon и този е доста, този не е матов, този е с блясък. Много често ги комбинирам, например слагам по-розовещия, тъй като този е доста бежев и ги комбинирам заедно и са перфектни. Сега цената, мисля, че тези бяха на цената на 8 евро, а този lip gloss беше малко по-скъп, 10 евро. Най-вероятно цената в България ще е същата както в евро. И нека продължим с следващите продукти, които са маскара. Отново на Maybelline. Много съм доволна, затова и купувам по две. В България са значително по-ефтини, както и фондютена, който вече споменах на Maybelline. И затова ги закупувам там всеки път, когато отивам. И даже съм купила две опаковки фондютен и, както виждате, две маскари. Нямам предпочитания, нямам проблем с миглите. Те са дълги, затова каквото да използвам, не мога да преценя коя е по-добре. Използвала съм и други, просто не намирам смисъл, тъй като тези са ефтини и ми вършат работата. Нека продължим към следващия продукт, който е този Nip & Fab. Това са тампони за почистване лицето вечерта. Точно
εξφολίαν ένα λιτσέτο ή οστρανιάβαν ένα μορφήτε κλέτκι. Τι κατώ πρετεζάβα σα λιτσέουβα κυσιλινά, κουιά του σωστού που πομάγα, ζα οστρανιάβανε ή να μαλάβανε να τσέρνετε τότσκι ή παπκι. Επίση βαρχού πακόφκοτα να σε εισπόζβα τα 2-3 πατή σέτμιτσνο. Аз не ги използвам дори толкова, използвам ги един път, два пъти в седмицата, макс. Тъй като не искаме постоянно да се ексфолираме кожата, то не е добре. И притежава 60 тампони в него, цената му е към 25 евро. И така, не знам дали може да се го намерите в България, но знам, че го има в сайта ASOS. И можете да се закупите от там. И нека продължим към следващия продукт, който не бях много сигурна дали да ви го покажа, тъй като го потърсих в България, но за съжаление не го намерих. Тук се го закупих от Кипър в един магазин Beautyline. Това е на марката Declare. Не знам дали се вижда. Това е BB Cream, съжалявам. Ще напиша всичко под поста, може да намерите линкове за всеки един продукт. Това е BB Cream SPF 30. Всеки ден го употребявам този крем. Наистина съм доволна с цвят, нали, бежев, както виждате вътре. Много е лек, използвам го под грим за SPF, нали, BB крем. И така, много съм доволна от този продукт. Цената му беше към 20 евро също и може да го намерите, както казах, ако пътувате към Кипър или в чужбина, най-вероятно също ще го имам. Следващия продукт, който искам да ви покажа е Body Lotion. Този Body Lotion е на Victoria's Secret. И го закупих от летището в Кипър, когато пътувах за България. Обичам нещата да си ги купувам от летището, парфюми или каквото и да било. Тъй като знам, че Victoria's Secret нямаме нито в България, нито в Кипър. И затова реших да си го закупя от летището. Струваше 20 евро, мирише чудесно, използвала съм го много пъти и така, горещо го препоръчвам и да го потърсите, да го намерите, много е хубав. А следващия продукт, от който искам да ви покажа, това е един от последните козметични, това не знам дали е козметика, това са витамини. Това са моите витамини и искам да ви разкажа една тъжна история, която надявам се никой друг момиче да ни повторим. Последните 3 седмици спрях да се пия витамините. Не ме питайте защо, просто спрях. Моя грешка, не бих я повторила отново. Тези витамини са за кърмящи, за жени, които кърмят, и бремени жени. През цялата бременност пиха тези витамини и други витамини, закупени от България. Бях много доволна до момента, преди 3 седмици свършиха ми, една от всичките опаковки ми свърши, последната. И много ме мързеше да отида да си купя. И 3 седмици пропуснах, учих и за изпити, бях под паника. И почна косата да ми пада, навсякъде вече има косми. Наистина е не е хубаво чувство, затова ви препоръчвам, ако сте бремени, ако кърмите, наистина да си пиете витамините и да не пропускате нито ден. Вече ги пия от 2 седмици, наистина все още не вижда някакво подобрение. Продължават да падат космите, за съжаление, надявам се да спре това нещо, защото имам чувството, че ще остана без коса. И така, витамините, които пия аз в момента, са от Holland & Barrett. Закупени са от Кипър в магазина на Holland & Barrett.
В България преди пих закупени от аптеката витамини на Vitabiotic, не знам. Ще ви сложа линк отдолу, ако искате да видите. Тези витамини в Кипър струват 16 евро и съм много доволна, ако ги пия. Да, трябва да продължа да ги пия. И за последно оставих дрехите, които закупих от магазин Бешка, докато бях в България. Реших да се поразходя в мола. Нямах никакво намерение да купувам дрехи, но когато влезнах в магазина и видях този екип, просто се влюбих. Аз обичам като цяло всеки дневни дрехи. Това е блузката с такава материя, дълъг ръкав. Купих я в размер S и струваше 30 лева. Много ми хареса. А панталона е с блузата. Ще ги носа заедно. Екипче сет. С широка кръча отдолу. И струваше 40 лева панталона, а да спомена, че го взех в размер XS. Обикновено съм S размер, както вече споменах. Просто панталона го взех XS, защото когато ги пробвах, видях, че наистина стои по-плътно по мен. И така, да го имате предвид, ако и вие искате да си купите този екип. Интересно, и ако ви хареса това видео, натиснете бутона лайк и също така и subscribe, за да ме подкрепите и камбанката, за да получавате съобщения всеки път, когато качвам ново видео. И чао от мен!